Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате днес играме Ark Survival Evolved, хора, и продължаваме. Имаме обаче един малък проблем, понеже знаете, че си преинсталирах компа и в момента светът ми е изтрит и нямам къща, нямам абсолютно нищо за жалост, хора. И в момента трябва да си направя дрехи първото, което, защото ще умра от студ, както виждате. След което веднага трябва да се захвана да си направя един кемпфайр. Често казано, в момента съм се разпанал на абсолютно същото място, където предната база си направих. И мисля тук да се заселя, защото да фак умрях 1000 пъти от някакви пътпадъци, които ме убиваха постоянно. Така, сега бързо да си направим добре, първо каската, след което трябва да съберем още файбър. Трябва да си направим някакви инструменти. Ще умра от студ, като гледам обаче. Сваля ли ми кръв това? Това ми сваля кръв обаче. Яс! Бързо! Значи от началото ще бъде изключително трудно. Докато оцелем. Крафта ми се сваля адски бързо. Така, каската се надявам да забави малко този процес, но като гледам нищо не помага. Трече. Само трябва едно трече. Добре, щупиха ми се костите! Костите ми се щупиха! Фак! Затова трябва флинтстоун, глупости, колкото щеш. Дали няма да умра всеки момент? Фак. Значи сигурно ще умреш и трябва да се разпална наново. Флинт, сент. Всичко останало, но не и това, което ми трябва за жалост. Камък ми трябва, бе, човек! Край. Добре да умра на някакво такова място, дето ще се вижда. Уотърбък. Пидах малко вода, но за жалост това обаче няма май да ми помогне да оцелея. Яш. Борим се за живота си, но... 9 кръв. Не ли се получава? Трябва ни стоун и треч. Стоуна тук мога да го взема, но треча няма откъде да го взема. Аре бе, стоун. Не мога да взема даже и стоун. Край, ще умра и тука. Много кофти. Тука на почвата ще се разплёкам. Да бъда бос. What? Крафта ми се регенна. Тука е по-топло. Крафта ми се регенва. Добре. Изварих и вас късмета. Значи тук е по-топло. Еба сякото. Регенвам се, хора. Ще живея. Тък му се бях отчаял от живота си. Яко. Сега обаче ми трябва храна. Аз също с храната ми е на макс почти. Значи трябва да живея някъде по... вече не съм с чупени кости. Тук някъде трябваше да има изворна вода. Вече мога да тичам. Трябва да намеря това изворче и отново там да си направя къщичката. За жалост много кофти, така че започнах да оцелявам наново, защото всичко ми изчезна, естествено. Така. Сега единствено ми трябва камък. Камък и много файбър, за да успея да си направя останалите дрешки и да спра да умирам от студ. Така, ям. А тъкно си бях направил къща, ей ту хора. Имам някъде къща, обаче не знам къде ми е изгубена някъде сред нищото, така че просто трябва да го премахнем този холм, защото тук ще се заселим. Опа, сега пък започва да става ден, което не ми харесва никак, защото пък ще започвам да умирам от жега, което е много кофти. Освен това джерболата ми умря, мисиони загина тайствено някъде, не знам аз къде, просто ме хвана някъде, ме уби това чудо. Добре, вече мога да си направя кемпфайра, не, но мога да си направя брадва, така супер. Така, нямам никаква идея защо играта ми върви с около 300 FPS, вие не виждате разликата, понеже аз си качвам клипа на 300 FPS, така че. Значи трябва ми сега трече лут и стоун. Треч. Сега ми трябва лут и стоун. Флинсент, стоун. Майко мила, тази музика ми изкара къла.
Добре, вече имам ли достатъчно? Трябва ми още малко стоун и луд, добре. Значи само веднъж трябва да цапна тука. Така. Сега е време да вземе стоун. Добре, взех го. Би трябвало вече да мога да си направя кемфайр. О, не, още стоун не трябва. О, варан ли това? Кой е тази глупост? Добре, вече имам достатъчно стоун. Сега единствено трябва да намеря оня извора, за да не умра от жажда. Същото, като гледам, не съм жаден, а по-скоро съм много гладен. Което е голям проблем. Защото... То, в къде е водния извор, бе? Май беше някъде натам. Трябва да ям. Яш. 38, добре, качва се храната. Бързо. Трябва да си намеря месо. Защото без месо съм загубен. Тук има една голяма плоча. Дето мога да си направя бати голямата къща. Джербола си имаме там. Която трябва да убия обаче за жал, защото ми трябва... А, имаме две джерболички. Така. Едната може би ще я опитомия. А другата... тя пак къде скочи да факам съществото? Първи лев отново женско. Аз само на женски попадам. Така. Храна обаче сега трябва да взимам. Яш. И хубаво, че стана ден. Мина нощта. Така, дайте да направим този кемпфайр. Значи каска имаме, да си направим това. Друго не ми е нужно да си правя за сега. Къде ми отиде създанието? Айде го. Unconscious все още. Така. Принципно не ми пречи да оставя още. Тъй. Мухи ли чувам? Това създание, добре. Отново си атемваме. Надявам се да не се налага скоро да преинсталирам играта или нещо да правя подобно, че да ми се изтри света. Да се надявам, че ще си продължим за напред. А сега само единствено трябва да намеря ония извор, дето е с водата, защото ще умра от обезводняване, което е много гадно. Къде отиде, бе? Айто те. Съвсем скоро ще опитомия. Даже направо дайте. О, фак, аз нямам такива берита. Е тия. Между беритата, мейо ли. Не се така как се чете. О, и силк взимаме, супер. Файбър. Единствено ми остана да си направя ръкавици и обувки. Така, тъкно и за себе си малко храна ще взема. Инвентара гледам вече на половината. Ядем. Така. Бързо ще стане. Леле, мале. Ще успея. Предполагам, че ще успея. Абе, знаете ли, че има шанс да не се темне? 409. Oh my god. Не се темна. Ау, пак. Темна се, добре. На косъм беше. Малко трябваше да изчакам обаче. За жалост. Опа. Изкарах се къла. Добре, тая беричка джербола. Прианта беше тъмна. Но това не е от значение. Сега е време да открием и мястото, където ще се заселим. Трябва да бъде някъде тук. Някъде тук беше. Друга джербола, супер! Та е също
женска, обаче е някаква по-различна. Ох, къде изхвърлих трупа? Леле, трупа е някъде паднал тук из красите. Край сега не мога да го намеря. Хора, убих джерболата и сега не мога да и намеря трупа. Я да видим дали може да си направим ръкавици или нещо друго. Ами... Не, трябва ми хайт, аз затова единствено исках да я убия. Добре бе, къде падна бе, паси? Как му да фърчи толкова много този труп? Даже и не си изписва къде е. Оф, това е много кофти. Добре, дайте да намерим това водното, защото... Не знам как не съм се обезводнил до сега. Като гледам, нямам проблеми с температурата, което е кул. Някъде тук трябва да е, бе. А, ето го! Супер! Тък му се бях отчаял. Най-накрая го намерихме. Супер! Тъй. Къде е това? Фандейшъна. Трябва ми лут за него. Само едно. Какво казах? Аз фут ли казах? Трябва ми лут. Мейл. Добре. Убивам те. 15 хайт, ще мога да си направя абсолютно всичко. Обувки, ръкавици, готови сме хора за посрещане на студената нощ. През деня топло, през нощта студено, това е просто трудното оцеляване. Да си направим това. Сега си направим кемпфайър. Тъй. Предлагам този път, не също, пак там си почна май. Или на къде да го почна. Не знам, не ми дреме. Дайте нека започнем този път нататък. Да речем и от тук. Слагам си веднага отгоре кемпфайра, слагам си обувките, слагам си ръкавиците. Кемпфайр ето така. Семи е така, къде ще го сложа. Да речем нека ето тук. Тъй. Да слагам паржорите да се печат и хора, мисля да приключвам до тук този клип. В следващия клип предполагам, че ще съм направил вече цялата къща, защото не искам да има така, нали, никакво развитие през клиповете. Или пък просто другия път може да го направя на бърз кадър, да видите как се я строя. И така, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не седите всеки ден. Бори, чак сме, ще си в следващия клип. Чао!